емисията ще видите. 500 лева глоба в Бургас, ако си вземеш кучето на плажа. Повишението на цените на основни хранителни стоки продължава. Как да разпознаем фалшиви банкноти или монети? Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Повишението на цените на някои основни хранителни стоки, плодове и зеленчуци на борсите в страната продължи през миналата седмица. Това отчитат от Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Ето кое купуваме по-скъпо и кое по-евтино. Краставиците поевтиняват, като при тези от внос спадате с 9%, а при оранжерийните с 4,8%. Цената на оранжерийните домати също пада с 17%, както и на картофите с 4,6%. Морковите обаче поскъпват с 10%, а зрелият лук кромит с 12%. Зелето продължава да поевтинява и тази седмица. Ябълките от внос вече са по-скъпи с 8%, докато лимоните запазват цената си. Бананите и ягодите леко поевтиняват. Продължават да поскъпват обаче кравето сирене и кашкавалът, както и прясното мляко. Има лек спад в цената на пилешкото месо и на яйцата, както и на ориза, но лещата и зрелият фасул поскъпват. Олиото и брашното също поскъпват през тази седмица. В бургаският квартал Краймория ще се здобие с изцяло нова канализация и водопровод, които ще бъдат изградени от ВИК. До края на юни дружеството още обяви обществената поръчка за избор на фирма изпълнител и ще стартира подмяната на тръбите. След приключването на строителните дейности, община Бургас ще благоустрои квартала с нови тротуари, озеленявани и настилки. Нова пречиствателна станция ще бъде изградена в Камено. Тя ще поема и отходните води на града, което решава дългогодишен екологичен проблем с замърсяването на река Айтоска. През следващите 3 месеца ще се извърши цялостна подмяна на канализацията на улиците Пробуда, Георги Шагунов и Лавале в централната градска част на Бургас. След излизането на ВИК, община Бургас ще извърши цялостен ремонт на уличните настилки и тротуари, както и допълнително озеленяване. От ВИК поеха ангажимент пред кмета на Бургас, че до 2 месеца ще бъде изцяло възстановена уличната настилка в района на бензиностанция Ром Петров в жилищен комплекс Славейков, за която има десетки жалби от живеещите там. Димитър Николов изиска и категоричен ангажимент за качествено възстановяване на настилките в квартал Сарафово след ВИК ремонти, както и в останалите квартали на града. От дружеството обещаха да засилят темповете на работа по улица Индустриална и Чаталджа до 2 месеца да приключат, за да може общината да напредне с цялостно благоустройство. Предстоят строително-монтажни дейности на ВИК мрежата и по улица Любен Каравелов, в участъка от улица Уилям Гладстон до улица Свети Патриарх Евтимий, като от днес се въвежда временна организация на движението на автомобили в района. 500 лева глоба в Бургас, ако си вземеш кучето с теб на плажа. Ограничението влиза в сила от официалното откриване на плажните ивици, като те вече са обезпаразитени, почистени и подготвени за туристите. Към момента, въпреки забраната да се водят кучетата при летовниците по плажа, има сигнали от плажуващи, че забраната често се нарушава. Има още няколко дни до откриването на летния сезон в Бургас на 1 юни. След това глобата за куче на плажа е до 500 лева. Ограничението влиза в сила от официалното откриване на плажните ивици, като те вече са обезпаразитени, почистени и подготвени за летния сезон. От наредбата на община Бургас се забранява разхождането на животни в дворовете на учебните и детски заведения, спортни и детски площадки, охраняема плажна ивица, тревни площи на паркове и градини, с изключение на специално отредените за това алеи и площадки.
Терминът охраняема плажна ивица означава, че се контролира по наредбата от началото на сезона. Другото неприятно явление е замърсяването на плажа с фасове от цигари, което също е изключително неприятно за хората, на които се налага да ползват чадъри и шезлонги след пушачите. След тях обикновено на останалите се налага да споделят и да се търкалят в хвърлените безразборно фасове. Ако получите фалшиви или преправени банкноти или монети, веднага трябва да уведомите полицията. Притежаването на неистински парични средства, както и прокарването им в обращение, като знаете, че те не са истински, представлява криминално престъпление. Всички фалшиви банкноти или монети могат да бъдат разпознати лесно. 5 съвета, които ще ви помогнат да познаете дали парите, които притежавате, са истински или не. Разглеждайте банкнотите или монетите много внимателно, не оставайте на общото впечатление, се концентрирайте върху отделните защитни елементи, които смятате, че разпознавате добре. Не се концентрирайте само върху един защитен елемент, когато проверявате банкнотата. Чрез зрение и допир, срещу бяла светлина, проверете защитните елементи. Ако е възможно, използвайте помощни средства – детектор за проверка на банкноти, лупа или UV лампа. Вземете друга банкнота или монета, с която да направите сравнение. Бившият президент на Украйна Петро Порошенко, който присъства на форума на НАТО в София, заяви, че България е имала ключова роля във въоръжаването на Украйна още след Евромайдана преди 10 години. Тогава започна конфликтът и в Донбас. През годините българските оръжия регулярно се появяваха в видеа и снимки от фронтовата линия, много преди Русия да се намеси през февруари 2022 година. Бившият президент на Украйна Петро Порошенко сподели, че от 2014 година Украйна получава без много голям шум и с не много реклама оръжия, които са им били необходими, за да си поемат въздух. Артилерия, снаряди, минно-хвъргачки, мини и много-много други. Това заявява украинският политик в интервю за БГНС. Подобни изявления той направи и в интервюта, които даде за националните телевизии. Българската отбранителна индустрия е най-адаптирана за нуждите на Украйна, споделя той. Той има отделни срещи с българска делегация, в рамките на които са обсъдили разширяването на доставките на българската отбранително-промишлена продукция за Украйна. Световната банка публикува доклад, който предлага драстични промени в глобалното селско-стопанско производство. Посочената цел е да се промени радикално начинът, по който се отглежда храната във фермите. Експерти алармират, че именно това е причината за климатичните промени. Докладът на Световната банка обвинява храните, получени от селското стопанство в сегашния му вид, за климатичните промени. Селскостопанските храни имат по-голям принос за изменението на климата, отколкото мнозина смятат. Те генерират почти една трета от емисиите на парниковите газове, а това е средно около 16 гигатона годишно. Това е около една шеста повече от всички световни емисии на топлина и електричество. Експертите смятат, че основният удар ще бъде срещу по-бедните държави. 3/4 от емисиите на хранително-вкусовата промишленост идват от развиващите се страни, включително 2/3 от страните със среден доход. Експертите, писали доклада, са категорични, че има и добра новина, и тя е, че глобалната хранителна система може да излекува планетата, да направи почвите, екосистемите и хората по-здрави, като същевременно запази въглерода в земята. Това е постижимо през целия ни живот, но държавите трябва да действат сега, алармират те. Просто трябва да се промени начина, по който страните със средни доходи използват земята, като гори и екосистеми. За производството на храни може да се намалят и емисиите на селскостопанските храни с една трета, като срока е 2300 година, твърди още доклада. Вместо да насърчава различни селскостопански практики, които местните семейни ферми са усъвършенствали от векове, Световната банка иска да ги промени драстично, защото твърди, че климата се затопля от цялата храна, която хората произвеждат. За целта държавите трябва да заделят милиарди и да направят инвестиции с цел въвеждане на готвените промени.
И тази година нестенарската общност от Странджа изпълни вековната традиция, като се събра в местността Влахов дол за ритуала измиване на иконите на свети свети Константин и Елена. Вековна странжанска традиция по подготовка на нестинарските танци и през това лято събра жителите на петте странжански села, съхранили нестинарството през вековете. По древен обичай хората от Кости, Българи, Сливарово, Граматиково и Кондолово съпроводиха стъпани и гайди иконите на свети Константин и Елена. Традицията повелява те да бъдат измити с водата от извора в местността и хората да поставят обредни хлябове, кърпи и дарове пред тях. Ами, аз съм направил единствената публикация, която съществува за нестинарските икони в България, като съм ги фотодокументирал и съм ги измерял точно. Издадахме един сборник, наследство Фриск се казва, и фактически вътре е публикувана и тази статия. Чакаме да обиколим всички одърчета, да се запалим по една свещ, да се помолим на всичките свети и след което ще продължим. Това са светите Константин и Елена, за които има много интересна легенда. Според легендата в местността Голямата Аязма във Влахов дол, в неделята, предшестваща деня на светите Константин и Елена, още преди да са дошли хората от селата, се е появявал Елен. Той идвал, за да бъде принесен жертва. Лягал да си почини и едва тогава се оставил да бъде заклан. Веднъж обаче не го изчакали да се почине и го принесли в жертва уморен. От този ден нататък легендата разказва, че Еленът престанал да идва за жертвоприношението и се наложило да го заменят с друго животно. Тъй като Еленът бил наричан Влях, затова и местността била наречена Влахово. Това е оригиналната нестинарската икона на Граматиково. Те до сега не я бяха изкарвали, сега я изкараха. Ето сега ще документираме. Коя е оригинала? Лявата. Лявата е оригиналната нестинарска икона, на която най-интересното е, че света Елена като че ли леко е мръднала с крака си и дори е записана като танцуващата икона. Това е танцуващата икона. Забележи краката на света Елена как са. Местността Влахов дол в Странджа векове наред е най-свещеното място за всички нестинари в областта. Ритуалът на нестинарството се спазва по точни правила години наред. Всяка година той се изпълнява в последната неделя на месец май. На 31 май петък от 10 часа и 30 минути в етнокухнята на Етнографски музей Бургас ще бъде представена кулинарна демонстрация. Ще се готви любимият на всички българи родопски пататник. Пататникът е типично родопско ястие и името му произлиза от наименуванието на картофите патати в родопския край. Майстор-готвач ще бъде Грозделина Георгиева, уредника в Регионален етнографски музей Пловдив и виден пловдивски корифей по отношение на традиционните госби. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!